Както вече ви казах, уча се сутрин да ям. Колкото и да ми е трудно и колкото да не ми се еде. Даже някой път моят доктор ми звърна по телефона и ми каза да не забравиш сега да хапнеш. И съм накарал и нашия офис менеджер също да ми звъни в 2 часа, в 6 часа. Сутринта обикновено хапвам мляко, обаче към млякото добавям канела, най-обикновена канела. Слагам си отгоре така на млякото, както се слага на мляко с ориз, защото канелата намалява кръвната захар. Преди имах много висока кръвна захар. Като казвам висока, разбирай 10, 11, 12. Сега в момента захарта ми е 6 и много съм доволен така, че се чувствам в едно страхотно здравословно състояние, една перфектна форма. Другото нещо, което пия няколко пъти на ден, това е сок от арония. Натурален сок. Някой път си го слагам в млякото. Сега след малко тук ще си го направя и ще си го изпия. Независимо обаче дали ям сутрин, дали намирам време за физическа храна, винаги намирам сутрин време за духовна храна. Както казах, задължително се моля, защото моите успехи са базирани само единствено на моята вяра. На нищо друго. И искам да ви кажа по какъв начин приемам сутринта духовна храна. Намерил съм го този начин от няколко месеца. Преди беше по друг начин, сега го правя по този. Много е лесен, защото мога да го правя докато загрявам ставите си, докато ям. А именно пускам си едни специални беседи на една страхотна проповедничка, евангелизаторка, както искате така я наречете. Казва се Джойс Майер. Пускам си ги директно от интернет и докато си хапвам сега, вместо само да стоя и да ям, ще се заредя духовно с една страхотна проповед.